стаята погледни, какво се крие там, кажи. Топка червена, хоп, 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 тя е кръг и няма стоп. Кръг, квадрат и триъгълник, правоъгълник, наш приятел пръв. Формите са навсякъде около нас, нека ги открием в този час. Купче жълто, троп, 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 на квадрат е тофен топ. 4 страни еднакви са те, знае го всяко дете. Парчето пица, ам, триъгълник е той, аз знам. С три ъгълчета, остри и добри, усмихни му се и ти. Книжка цветна, чет, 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 правоъгълник е подред. Две дълги страни, две къси страни, в приказка ни той плени. Вече знаем ги добре, пейте с нас, деца от сърце.